Днес програма всяка неделя представя проспериращото лице на контрапротеста Нина Гергова. Защо Плевнелиев нарече Живков лъжец? Академик Георги Марков. Има ли нужда от помашка партия? Ефрем Моллов. Сигналите до прокуратурата, истини и преувеличения. Емил Георгиев. Бартер, 10 българи срещу Халил. Катя Райчева. Министър Стойнев, продавачът на възторзи. Делян Добрев. Как да останеш буден? Мариана Попова. Събеседник по желание, разговор с продължение. Днес в най-известната рубрика разговор с продължение, докато пътуваме с Божествената искра. 250 стъпки с дуенде на Татяна Лолова. Да, обичам рокли с големи деколтета, затова винаги, когато Марето ми шие нов тоалет и казвам: Маре, отваряй деколтето. Искам 5 декара деколте. Искам като стъпа на стената и да се спъна в деколтето и да се преметна. Обаче изглежда, че този път бях прекалила. Защото когато вечерта коленичих във второ действие и протегнах ръка, за да запея молитвата на Тоска, и по едно време усещам как бюста ми тръгна в залата. И като стигна третия ред, разбрах, че нещо не е наред. Защото долу хората... Обаче музиката върви, аз не мога да се спра. Докато не съм ги притиснала в дъното на залата, не съм се спряла. Добре, че по едно време имаше една малка пауза и в тази пауза аз за секунда се отдръпнах назад и тогава усетих как цялата зала като един си поеха дъх и казаха: и се върна цвета на буските им. Обаче музиката продължи, аз пак ги притиснах, пак ги отпуснах. Така на няколко пъти. Слава Богу, всичко приключи без жертви и без тежки телесни повреди. Сега сблъсък на тема: има ли нужда от партия Помак? Най-лаконичният отговор на въпроса добре дошъл. Защо е нужна партия Помак? Да бъде новата алтернатива и новия модел политически на България. Новата алтернатива и новия? Политически модел. И какъв модел ще даде тази партия? Да направим модел, който да е различен от статуквото. И модел, който да работи за хората и за държавата. Защото сега това го нямаме. 23 години всеки, който дойде на власт и срещу народа работи, срещу людите работи и срещу цялата държава. И реално ние имаме България в момента на книга. Това е истината. Ти казваш на едно място, ако са те цитирали правилно, че помашката партия ще трябва да защитава потъпканите права на помашкия народ. И страдани права. Какви права още искате? Какво признание? Най-малкото, че съществуваме и най-малкото да се извинят за това, което направиха срещу нас за всичките тези години. Например? Ами като почнем с възродителните процеси, като почнем гоненията през Балканските войни, 72 и 4 година не спряха смяната на имената, приемане на хората от нашия етнос като втора, трета ръка. Реално помаците ги пуснаха да учат висше образование след 71 година, след 70-та година. И това са неща, които са болка. Те са вътре, в сърцето, душата. Но нека му да каже, че има една злоупотреба. Има ли изобщо помашки етнос? Помашка нация? Да, ние правим определения за това има ли такъв народ. Да, значи ние се чувстваме, че сме такива. Ние смятаме, че сме един европейски народ. Потомци на първите мюсюлмани в Европа, потомци на траки, на потомци на персийския шах Кир, на персийци, Кир Велики, на прабългари, на богомили. Това е етноса, който се образува за тези години, когато всички такива групи не са искали да бъдат християни на Балканите. И едно най големите доказателства е, че при Търновската конституция, най-демократичната от конституция на съвременна България,
признае, че сме етнос. Аз затова съм взел и искам да ви покажа, господин Кривъркян. Това е така наречена карта за самоличност, издадена на моята стара наня, така наричаме прабабата, от 1 май 1929 година. И в нея черно на бяло пише: по Търновската конституция народност по Макиня. Това е нещо, което... Да не оставяме безмълвен прекалено много академик Марков, че... В Търновската конституция няма определение кои народности са представени. Там има 15 представители, ги наричат мюсюлмани, но по-късно се разбира, че те са български турци. Съгласно Берлинския конгрес и трябвало те да участват, защото България е васално княжество. Аз предпочитам да употребявам това, което е Дружба Родина, помня съм съпредседател на тази организация. 1937 година българи, мохамедани. Голяма обида е това. Не е обида. Мохамедани не е добре това. Ние няма да допуснем разделение на верски принцип. Българи и мохамедани срещу българи християни. И това е опасността от една подобна партия, затова сме категорично против. И всички тези художествени измислици за персийски, тракийски произход и така нататък, това нямат нищо общо с историческата наука. Добре, ама да се върнем напред към този документ, че пише по Макина. Как се го обяснява? Сега, родопите са се наричали Ахряни заради древната планина Ахрида. 1914 година Васил Радославов, министър-председател, за преброяването, понеже той е от Ловеч и там има също 20 села. И се ги наричали помаци, и Радославов казва: всички ще ги пишете помаци. Това е от Васил Радославов, който вече по това време прави съюз на сближение с Османската империя. И който връща имената след кръстилката. Това е пак въпрос на българската политика. Дайте да караме исторически. 1875 година няма да забравяме, че Великият Ботев във вестник Знаме, няма да не сбъркам дата, мисля, че от 6 юли броя, там пише така: народонаселението е съставено от българи, помаци и власи. 1875, това е било преди Руско-османската война, преди 12-та година, преди Радославов и така нататък. Значи това е понятие, което е обобщаващо за всички тези хора. И за Шопи. Да, ако намерите някъде, може и за Шопи да е писал. Аз не съм срещнал, изчел съм почти всичко от Ботев. Въпросът е другаде. Ние малко провокативно казахме, че създаваме ПП Помак, но 2-3 дена мълчахме. Политическа партия Помак, да. И 2-3 дена наистина мълчахме, за да видим каква ще бъде реакцията в държавата, и то какво се оказа. Цялото статукво на партиите, като бойшните от БСП, от ДПС, имаше изказвания от ГЕРБ, от президента Първанов, представете си. Да. И в един момент различни Ахмед Башев от ДПС, все хора, които като ги погледнете в една комисия за досиетата, ще се оплащите. Всички са хора на бившата държавна сигурност. И в един момент ние знаехме за тази реакция, че ще бъде ясна и ще бъде такава, но има друго. Там нещата са на основата, че службите за сигурност, особено така наречени в службите за сигурност помашки отдел или Българската академия на науките, която е фасада на част от службите за сигурност в България, измислят история и то насочена срещу този мирен народ и мирен етнос на Балканите. И аз бих казал нещо. Народ? Ние сме... Момент само да обясня. Ние сме транснационална общност, многомилионна транснационална общност, която се намира в 6 държави на Балканите, в Западна Европа и в Америка. Ще отречете ли, че това е така? Никакъв народ. Така, айде етнос, ще го наречем исторически. Вие помашки разбирате ли го? Толкова чист български език говорят. Те дори не казват айран. Дори казват бътеница или бърканица. Ето, то започнахме за езиците. Защо да не би сега? Това беше един друг въпрос. Да не би да твърдиш, че има и помашки език. Ами да, ако дойдете в помашките села, вие ще видите един език, който много трудно разбирате. Оценки на българския диалект. Ами, вижте сега,
Георги Марков казва много неща срещу нас. От доста време спориме на тая тема. Има ли ги, няма ли помаците, има ли помашки език и така нататък. Божидар Димитров се изказа неподготвен по тая тема и други подобни. Ян Янев последно каза, че сега не слагаме в една лодка Ян Янев с академик Марков. Добре, да приемем, че Ян Янев не е на равнището на академика. Какво искате може да каже нещо. И ще го каже на помашки, за да видим, за да бъда много по-ясен. Ще се обърна към тези хора, които смятат, че ние сме някакви врагове на държавата или обясняват, че ние сме финансирани някъде отвън и не мога да разбера, че това е един народен и български проект. Ще се обърна така. Поглежте ме хубавци, господа. Едно ждунам. Момент. Ага се откне събахлям, моля Аллах да съм събурлия. Ама есея копелета ще ми батърдисат сабора си. Това за копелите те го разбрах и аз. Оседите сера, не мойте се подава на хавае. Фирите ме без кабахат. Ага сте кабахатли, я вално нямам. Правите тоба и тросите халал. Падате ли му край какво ви нарядам? Добре. Любите рок? Да избягваме монологичната форма. Кажи ми сега на помашки, какво искате? Сепаратизъм ли? Кажи го как звучи на помашки. Не, вижте сега. Не, кажи го на помашки. Не, такава дума нямаме при помашки. Знаете ли защо? Знаете ли защо нямаме такава дума? Значи този проект на Евгения Иванова, миналата година, в началото на май... Нямаме нищо общо с Евгения Иванова. Не, вие работите в една и съща посока. Нямаме нищо общо с Евгения Иванова. Не говоря. Само да направя оговорката, че тя ще гостува следващата седмица. Добре, няма да говоря за нея. Впечатли ме в това изследване. Там бяха поканали един професор от Тракийския университет в Одрин, който говори за помашките турци на Балканите, и който обяви средновековната българска държава за една от многото турски държави, и един професор от Сараево, който възхвали Тито, че е направил мюсюлманска нация. Аз казах, вие се изклахте през 90-те години. Македонската нация още яде горчевите плодове. Така че ние сме против никакви такива експерименти да правим народности и нации. Вижте, вие сте писахте, че българите са тюрки. Което е абсолютно невярно. И сега искате да го това е още от Златарски. След това българите бяха славяни християни. Не, има промяна за иранския произход. Това е друго. Въртят се нещата в тази посока. Добре, господин Волов, искате ли сепаратизъм? Не. Аз ще цитирам последните думи на един анализ, който е направен от един сериозен българин. Нарича се Георги Зеленгор и аз ще цитирам последните думи в неговия анализ. Колко е сериозен е други въпрос. И за съжаление, за помаците България си остана само биологичен родител, който изоставил детето си, а когато детето е вече пораснало и не се нуждае от него, той се появява в живота му и предявява претенции за родителски права. Ето горе-долу ще ви го обясня, горе-долу ще го обясня как го разбираме. Значи, много години сме отритани от нашата родина България. Много години. Много пъти са правили много експерименти. Какво искате от клетата България? Това ми кажи. Какво искате? Претенции на сина, който е изгонен. На блудния син? Не. Не е блудния син. Този, който е изгонен. Този, който не е приет от родителите. От държавата си. От това, което са всички в държавата. От това, че не е признат за равен на другите и така нататък. Вие бихте могли да ме разберете, защото вие сте от етнос, който също е теглил, както и ние сме тегли. Евреите също могат да ме разберат. Това са неща, които са се случили. След като са се случили, трябва някой и да поеме вина и да се извини. Много е малко. Основният въпрос е кой ви подкокоросва? Това се питат хората. Имате ли отношение с ДПС? Не. Това, което Ян Янев искаше да каже в публичното пространство, не отговаря на истината. И ако го намерите, този човек няма нищо общо с ДПС. Но нашите помаци през този 23 годишен месец, през тези 23 години... Те няма да ги добърт от ДПС, тъй като им посегат на електората. Но този Зеленгора твърде често ходи на югоизток,
в Република Турция. Там сега... Това е най-известният помаколог. Да, има един... И то открил нова наука по макология, но там, вземете на Давут Огу книгата «Стратегическа дълбочина». Той казва, ние залагаме на ислямската дъга на Балканите. Босна и Херцеговина, Косово, Албания, Македония, забележете Родопите, Западна и Източна Тракия. Да османизъм и вие, не? Разбира се, вие сте... говориме. А как ще коментираш твърдяното от Първанов, че вие обиждате българските мюсюлмани? Той го каза преди няколко дни. С идеята за партия Помак. Не знам какво разбира като обида към българските мюсюлмани. Не знам дали той по някакъв начин се чувства съпричастен на помашките родове. Нека той си го каже, но президента Първанов не мога да каже такова нещо. Той как може да разбере мюсюлманите или помаците? От каква гледна точка? Това, че е бил президент? Нека да си каже. Поне като историк може да го разбере. За историк е друга приказка. Преди да се опитате да сепарирате поне Родопите... Не може да сепарираме. Казваме го абсолютно вярно, точно, тотално и ясно. Поне Ние не сепарираме. Да не очертаваме зони, в които Първанов или който не може да влиза. Всеки може да разсъждава. Не, да кажем какви позиции. Миналата година на тази конференция не бе допускат и стана Агушев. Тогава имаше трима от ДПС. Един е Агушев, народен представител. И каза, вижте, вие казва, сте един възродител и фашист. На тебе ли? Викам, вижте, Дружба родина е фашистска организация. Дружба родина е фашистска организация. И ми говори като този с езика на Народния съд. Защото тя е забранена от Народния съд, като фашистка. Вие имате ли помашки происход, господин Георги? Не, за жалост нямам. Шефовете на Дружба родина винаги са били помаци. Но ние говорим, там има и Петър Маринов, има и християни. Ние говорим днес една организация културно-просветна българи и мохамедани, и християни. Няма да наричате мохамедани. Това е много голямо обида. Това е много голямо обида. И този Ага ми казва така, какво правите, казва в Смолен? Вън от Смолен. Той има гоне от Смолен. Балканската война е с воза Родопите. Същия случай с воза Родопите. И вашия дядо, като е загинал Балканската война, голяма работа. Дайте. Кой е говорил така? И как кой? Аз ви казах следното. Вие ми го казахте в читалище. Вижте, аз ви казах така. Когато вашия дядо е загинал в Балканската война и това е родова памет, това е историята на България. История на България е нашата родова памет. Нас като сте наизколили в Родопите, история ли е това? Кръстилката е насилие. Никога не съм одобрявал смяната на имената. Ние казваме, може да носиш всякакво име да останеш българин. Българите могат да бъдат и католици, и протестанти, и мохамедани, и християни, но трябва да бъдем общо. Добре, кой говори за другото? Вие работите срещу националното единение. Не е вярно. Нашата идея на партията, момент да ви кажа. Как ще се получи това единение? Вижте, ще ви кажа, много лесно ще стане. Това е една нова омоелинда. Нека да обясним много правилно. Значи, когато се усложняват нещата, те стигат до противоречия. За какво говоря? Говорим леви, десни, център, християни, мюсюлмани. Кажи ми, отговори на въпроса за единение. Смятаме да поканим всички етноси в България и групи, които са в българското общество, общо, заедно да изградим стратегията за управление на държавата и за бъдещето на България. Там няма да говорим за леви, десни или център, ще говорим за люди или хора, които са срещу другите. Хубаво, скъпи, ама на изборите на 12 май за тебе са гласували по-малко от 700 души. Как ще стане това единение? За какво говорим това? За същото говорим. Не, това не е. Това е една коалиция, която сме правили. И хубаво да е 700 души. Как ще стане това единение? Ще го постигнем. То не може да се почне от един път. С обяснения, с разговори. Как гледат на усилията ти помаците, обикновените хора? Попитайте. Тук беше, ако миналата седмица тук беше един фантастичен човек. Рядък човек. Бай Манчо от Смолян. Да. Аго Реджеп, да. Аго Реджеп, ама съжалявам, че не го питах. Трябва да го извикам пак. Той е добър помак. Да уточня. Да, разбирам. И лошо ме гледаш. Не гледа лошо. И лош българин. Не. За българин. Започваме да се делим. Искам да уточня нещо. Верно е, че си казал следното. Цитирам. Дейността на Кирил и Методий е разрушителна. Е била разрушителна.
Възможно е да изтърсиш такова. Аз в тази връзка ще ви подаря моята книга. Но тук има толкова глупости в тази книга. Да прочетете какво ние знаем. Казал ли си го? Не, перефразирана е това нещо, но Кирил и Методий са синове на прабългарския род, а са тръгнали срещу прабългарската държава империя. Така че с тези неща с историците много ще спорим и рано или късно това ще излезе. Това е един лош исторически роман. Няма исторически факти. Това е един лош исторически роман. Нещата се излизат наяве. Няма как да излезнат нещата в тази сфера, която смятате, че е неправилно. В времето на какво влизаме всъщност? На рекламите, да. Много важно на това. Какво ли говоря аз за тези? Вярно ли, че съществува тайна помашка агенция за сигурност? Ами да. Имате агенция за сигурност? Ами след като... Помашки Мосад. След като ДАНС и партиите не работят за държавата и за народа, трябва някой да го прави. Какво представлява? Как е структурирана тази агенция? Значи, това е вътрешно наше звено, където анализираме информацията. Кой е шеф? Ти ли си? Не. Няма как да се знае в момента, но след време ще излезнат тези неща. Добре се анализира там процесите, вижда се къде е фалшивата информация, вижда се кой как работи срещу държавата и лека по лека ние сме готови да... това с интереса на помашкия интерес, така да се Не помашки интерес. Значи нашия интерес е всички... Вижте, нашия интерес е всички хора в България да стигнат едно по-добро положение. И държавата наистина да е държава. Ти какво мислиш за ДПС и с това да приключим? Ами, партия на статуквото, партия създадена от държавна сигурност. Нейното време, както и времето на всички партии на статуквото, рано или късно ще спре. Рано или късно? Така. По-добре късно, казваш. Вероятно късно. Мисля, че дошъл е момента, когато лека по лека хората ще разберат, че тези партии вървят срещу него. Не е фантазия това да се преодолее влиянието на ДПС в Родопите. Ами вижте на последните избори. Ти си голям фантазиот. Не. На последните избори, от предпоследните избори парламентарни, от 18 000 гласа, на последните избори ДПС стигна на 10 000 гласа. Къде? В Смолян скоро. 8 000 гласа с минус, нали разбира, че това не е фантазия. Кой ги взе? Разпределиха се помашките гласове по другите партии. Но не и при... Да, защото нашите помаци се стреснаха поради една проста причина, че в нашата коалиция в последния момент влезна партия ГОР, която се смята за националистическа партия, нашите помаци не приеха това. Така че оттам дойде отлива. Последна фраза. Аз знам, че вие сте един добър пчелар. Аз не мога да бъда само пчелар. Аз съм математик, физик. Пчелините. Не се занимавайте с история, това също е занаят. Защото всеки се занимава с нещо друго, което не разбира. Да. Но времето ще покаже, че аз много повече разбирам за история, отколкото самите истории. Колко време и то приключваме? Да. Малов, колко време е нужно? За да стане това, което трябва да стане. Ами мисля, че в рамките на няколко години хората ще се осъзнаят. Няколко? 5? 15? Много е 5. Много е 5. До 5 години хората ще се осъзнаят. Да се надяваме, че бъдем свидетели. Да. Сме живи и здрави да го постигнем заедно. Дано. Благодаря, господин професоре. Не се